Добър вечер на Александър Дунчев от екологичната организация WWF България. Ако не сте разбрали, аз разбрах какво е определението според кмета Икономов на Банско за еколозите. Хората, които затварят улици и мостове, както той каза. Това, не знам, комплимент ли е за вас, че затваряте улици и какво ли не още, и че той пък иска една кабинка, както нарече, всъщност нова линия за кабинковия лифт, за кабинков лифт в Банско. Сега сериозно, вашите възражения, господин Дунчев? Ние възражения имаме единствено срещу това, че за пореден път кметът и общината се опитват да лансират проекти, които не са съобразени с настоящото законодателство, по-специално по отношение на плана за управление на Национален парк Пирин, в който са забранени строителството на нови ски съоръжения, с изключение на тези, които са вече били построени към 2004 година. Тук трябва да напомним, че през 2004 година е прият плана за управление на Националния парк с един компромис от страна на общината, на Министерство на околна среда и водите и на Световната организация ЮНЕСКО, в който компромис се включва следното. Добре, ще развиеме ски зона Банско, но нека това да е до степен, до която да е в някакъв баланс с опазването на Национален парк Пирин като световно природно наследство. И през тези години се е стигнало до компромиса, нека да разшириме с още 2-3 писти и 2-3 лифта и това да бъде, защото всичко повече би допринесло за увреждане безвъзвратно на националния парк и неговата стойност като световно наследство. И виждаме, че всяка година след 2004 година общината скъсва този неофициален договор между държавата и ЮНЕСКО и започва да се опитва да прокарва разширение на ски зоната. Такива са прокарани 2005 година, 2010 година, за които в момента Министерството на околната среда и водите се опитва да установи защо предишните правителства са допуснали нарушения на плана за управление и концесионния договор за ски зоната, допускайки застрояване, което не е било предвидено по тези документи, т.е. допълнително унищожаване на националния парк. Защо е това било допуснато и защо сега България е представена в ситуацията да се обяснява пред Световната организация на ЮНЕСКО, защо се е наложило да бъде увреден националния парк и това да допринесе за изключването на територията на ски зоната от световното наследство, с изключителната забележка и по-скоро не забележка, ами предупреждение, че ако така се продължава, националния парк ще загуби своя статут на световно природно наследство към ЮНЕСКО и ще си остане една просто територия за застрояване с ски курорти. Тоест, да. Последните години се къса компромисът и разбирането, което се била постигнала държавата към 2001 година с Международната организация на ЮНЕСКО. Тъй като да си спомням назад в годините, всичко започна там с построяването на първата кабинка, както би казал кмета Икономов и общинарите. Сега се иска втора, така че никога апетитът не свършва. А освен това, според някои информации, може би зад тази акция стоят всички тези, които имат нереализирани строителства в Банско. Именно това са и нашите притеснения. Тук е важно да обществото да знае, че към 2001 година, когато одобрена ски зоната, е поставено условие от Министерството на околната среда и водите в град Банско да не бъдат построявани повече от съществуваше тогава 5000 легла и допълнителни 3000 легла за туристи. Това е отдавна. Възможност това. Да, това е отдавна многократно превишено от общината. И защо? Поради това, че няма общ устройствен план на самия град, което допусна кмета да разрешава на който си пожелае нови хотели, без да се спазва правилата на устройственото планиране. Както каза и министърката на екологията, всичко ще бъде много добре проверено. Благодаря ви, Александър Дунчев от WWF България.